Нашият поглед към изминалата учебна година. Над 120 талантливи деца от цяла България, от първи до седми клас, намериха своето вдъхновение и подкрепа в Академия Атлантида. Подготвихме се активно за над 20 национални и международни математически състезания и спечелихме повече от 300 награди. За пета поредна година нашите ученици покоряват върхове в математиката с над 100 медала от международни финали зад гърба си и с още нови победи през тази година. Посетихме различни училища в страната и изнесохме безплатни уроци, за да стимулираме работата на децата в начален етап и техните учители. Нашите ученици също изнасяха уроци на по-малките и почувстваха магията на преподаването. Радваме се, че вече има учители и самишленици, които следват нашия модел и с увереност продължават в посока, която заедно изградихме. Запознахме се с нови приятели и показахме, че сме ненадминати в екипната работа. Провеждахме уроците от всякакви необичайни места на цели 3 континента. Наши възпитаници бяха приети във водещите училища в София. На добър час в тазгодишното математическо приключение в Атлантида.